Добър ден, аз съм Николай Гайтански или I'm Mortal Player. В днешното видео ще ви покажа една програма, чрез която може да записвате своя геймплей или да стримвате на живо. Програмата се казва Open Broadcaster Software или OBC. Отваряте съответния браузър, пишете obcproject.com, в описанието на видеото ще дам линк към сайта, сваляте го, след което би трябвало да дойдете ето тук. Така. Както виждате, това тук ни са ни настройките на микрофона, това е на звука. Стоп стриминг, старт стриминг, стоп рекординг, съответно кога натисне ще спрем да снимаме. Така, задължително трябва да създадете сцена. Сцена се създава с дясно копче, Add Scene и примерно сцената ни ще се казва Dota 2. Така, както виждате излиза черен екран. Защо? Защото нямате Monitor Capture. Натискате на Dota 2, след което давате десен бутон, Add и търсите Monitor Capture. Ето, Dota 2, Add, Monitor Capture, OK. Ето, както виждате, вече имаме. След което си отваряте Dota или съответно някоя друга игра, която искате да записвате. И така. След това, тук, когато създадете Add, Monitor Capture, OK, виждате ето това. Тук не пипате нищо. То си е настроено. Така. След което влизате в настройките. В генерал всичко ви е готово, освен ако не искате от английски да си го направите на български език, лично на мен английски ми е по-удобно. След това, тук зависи от това колко ви е бърз интернета. Лично на мен, аз съм и ползвам 1000, но ако смятате, че интернета ви е бърз, може примерно да е 4000, 4500 или 2500, зависи. Сейфаме. Broadcaster Settings, тук давате браузър, това е къде ще ви сейфа видеота, записите, извинявам се. Създавате нова папка, примерно аз съм създал Drakensang, тук примерно написате отново Drakensang, след което давате Save. Така, след което тук отново долу правите същото това, в същия документ, в същата папка и така. Тук ще ви се запомнят видеота. След което тук, това ви е за резолюцията на екрана, лично аз съм с 1600. Когато стримвате, препоръчително или поне най-удобно е да сте с 1.25 или 1280 на 720. Така, FPS ви също е на 30, сейфате. В аудио и тук не смятам, че има нещо, което да пипате, след което влизате тук в настройките на микрофона. Ако ви е много чувствителен, го намаляте, ако не, го увеличавате. Така, мисля, че е това. След което, ако имате веб камера или сте с лаптоп, тук от другата страна на сцените създавате Add и създавате Video Capture Device. Това ще ви е камерата. След което тук са ви настройките на камерата, ето Toshiba Web Camera HD, натискате ето това, Custom Resolution, натискате го, избирате в какъв размер да ви е да се виждате. Лично аз съм на 320 на 240, така ми е удобно, след което давате OK и както виждате, ето ме, появих се на екрана. Разбира се, когато следите отметка тук, може да го махнете и веднага, щом отново сложите отметката, се появявате, извинявам се. Така, мисля, че общо взето е това, може да създавате още сцени, да правите геймплей, да записвате геймплея си, т.е. Искам да кажа, че съжалявам, че бях толкова нетактичен на някои места, но това е първото ми видео, надявам се да ви хареса, надявам се да съм помогнал. Това тук ще го напиша долу в описанието, това е линка към сайта, от който да изтеглите OBC. Това е моя аз, на който може да ми задавате въпроса, това е моя Facebook. Така, надявам се много да съм ви помогнал, искам в коментарите, ако имате някакви въпроси към мен да ми пишете, да коментирате, да ми казвате дали съм ви помогнал. Искам да кажа, че разбирам от игри като League of Legends, от World of Warcraft, от Dota 2, от Minecraft. Ако имате някакъв проблем, ако играта не ви тръгва, лаги ви или нещо такова, може да ми пишете, ще ви помогна. В другите ми видеа ще записвам как играя Minecraft, как строя, примерно в лигата как се фарми, какво да правим.
и така нататък, техники. Надявам се да съм ви помогнал и това беше. Лек ден!